Как оценяват участието на Марък на турнира в Турция? Един турнир за мен е много важен като начален етап за нашата подготовка. Всички имаха възможност да играят, да видим всъщност къде още имаме така доста да поработиме върху някои елементи за сработване на отбора. Така че един турнир, който аз съм доволен от това, което видях за този етап. За нас не беше означение толкова колко дали ще победим и другите отбори какво играят. Беше означение ние какво можем в момента, за да можем да продължим по-нататъчната си подготовка. Готов ли сте вече със състава, който ще участва в Шампионската лига? Какво да кажа, още състава за Шампионската лига? Горе-долу, да, но все още имаме един месец от тогава. Затова давам възможност на всичките, за да се види кой какво трябва още да работи и може би след третия турнир вече горе-долу ще имам така представа. Ще участвате на силния турнир в Нови Сад, срещу много по-силни отбори. Какво очаквате там и как ще се представите? Аз мисля, че там отбора трябва да е вече в много по-добро състояние и да играем много вече така по-добре, по-организирано и вече да се вижда облика на отбора.